вечер. България победи Съединените щати и завърши трета в неофициалното световно първенство по тенис за смесени двойки в Пърт. Загуба и победа за Цвети Пиронкова и Григор Димитров в мачовете по единично и трети пореден успех за нашите при двойките в турнира. В първия сингъл за деня Цвети Пиронкова отстъпи на Бетани Матексанц. Американката спечели в два сета 6-4, 6-4. Вторият матч за деня хвърли бомбата. 59 минути бяха необходими на Григор Димитров, за да смаже осмия в световната ранглиста Марди Фиш 6-2, 6-1. Българската двойка напусна непобедена турнира. В скъсен формат Пиронкова и Димитров сразиха Матексанц и Фиш с 8-5. Лично за мен това бе една чудесна седмица, в която натрупах невероятен опит. Изиграх няколко страхотни мача. Имах възможност да играя двойка с Григор, а както виждаме, той е невероятен. Мерси, много страшни сте. Атмосферата на турнира е неповторима. Опитът натрупан в мачовете е безценен. Много сме щастливи и признателни за поканата.